салата от сьомга, картофи, чушки, сушени домати и спанак. Интересна рибена салата. Парченцата сьомга се пекат заедно с парченцата зеленчуци. Сосът от горчица придава оригиналност на салатата. Чудесна рецепта за специален повод. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Добър апетит! Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.